Ранее имам предвид статуквото в съдебната система. Тези промени, свързани с разследването на главния прокурор, няма да видят бял свят. Нали така, господин Желязков? Никакъв шанс няма. Излезе, че един ден не ви стига. Правилно ли съм разбрала вчера? Не. Не ли? Първо, честито студио. Много благодаря. Много е хубав успех ви желая тук. Мерси. Не стига един ден. Аз мисля, че следващите два месеца ще бъдат периода, в който ще отрезвее политическия разум и ще достигне на нивото на очакванията за юридическото равнище за приемането на устойчиви разпоредби. Не ви разбрах. Законопроектът, който беше внесен от Министерски съвет на 30 декември и който мина през оценката на Европейската комисия за демокрация чрез право, известна като Венецианската комисия, всъщност се разглежда от 20-ти на дни и мина на първо гласуване. Тя мина, може би това не беше забелязано, защото дебатите в правна комисия винаги са по-интересни, но на Конституционна комисия, за първи път имаме такава комисия, между другото, в рамките на обикновено Народно събрание. Конституционната комисия с консенсус също гласува законопроекта и там дебата беше не толкова политически, колкото правен с аргументите от гледна точка на необходимостта от конституционно изменение. Нека да обясним на разбираем език за нашите зрители, дали не беше възможно това, за което и на изпроводяк Херо Мустафа каза от 2009-та е ясно, че трябва да се приеме, да го приемете, дори да не е от проекта на господин Зарков, от първия ден на този парламент и Демократична България има такъв текст. Всъщност проектът и обвинението е, че ГЕРБ се правят на луди и измислят всякакви трикове, процедурни хватки и аргументи, но всъщност нямат истинско желание да напреднем по този въпрос. Сега, темата за желанието се вижда в това, кой присъства в пленарна зала, когато се гласува. Кой иска проверка вчера, на форума също? Дори вчера, когато се гласуваше процедурата, това не се вие, защото беше в рамките на закрито заседание, но дори вчера, когато се гласуваше процедура за срока между първо и второ четене по общия законопроект, лидерите на промяната не присъстваха в залата. А вие можехте ли да го приемете това нещо? Не го подкрепихме, защото не може за три дни в рамките на последните часове от работа на това Народно събрание да се правят промени, за които дори Върховния касационен съд... От 2009-та. Не от 2009-та, от 30 декември. Не, от 30 декември, защото законопроектът на Министерски съвет, известен като законопроекта Зарков, но вносител на Министерски съвет, всъщност е този, който получи оценката на Венецианската комисия като възможно решение за механизъм. Но това е глазурата на темата за съдебната реформа. Това е един механизъм, който обаче събира фокуса на цялото внимание. Но проблема е, че обезверява очакванията изобщо за съдебна реформа, защото темата за съдебната реформа е ефективно правосъдие и правовата държава с всичките принципи. С всичките и ни казват отвън, че олигарсите са силни у нас, олигарсите управляват, олигарсите си перат имиджа, а пък едни политици нямат интерес да променят ситуацията. Ако има желание, има начин. Ако няма желание, има оправдания. Големите конституционни промени са 2006 и 2016 година. Те всъщност променят средата. Средата не се променя с политически мантри. За съжаление, политическият дебат взе връх. И той взе връх заради чисто кадровия въпрос. А кадровия въпрос не е работа нито на изпълнителната, нито на законодателната власт. Това е работа на съдебната власт. И ние, ако искаме да реформираме съдебната система, трябва да походиме през промяна в Конституцията. Ние обаче не търсим политическия консенсус за конституционно мнозинство. Търсиме политическото противопоставяне по тази тема, защото предизборната кампания реално започна с неизбирането на проектокабинета Габровски. Залога Шенген, залога план за възстановяване, също така. Този парламент за краткото тоест, време, в което, на въпроса, в което съществуваше това Народно събрание, успя много ярко да уплътни времето си и прие голяма част от необходимите нормативни промени, такива каквито се очакваше да бъдат промени. Тоест, това Народно събрание, колкото и да събира може би голяма част от неодобрение, най-вече заради това, че не успя да излъчи редовно правителство и ще приключи живота си като поредната, вече четвърта легислатура от последното редовно правителство,
с неуспех в рамките на по-малко от половината от един нормален мандат за парламента, то това Народно събрание все пак за дните, които имаше, успя да приеме повече от това, което се очакваше. 20-ти промени обаче не са факт и те не са факт, а са свързани с Шенген, план за възстановяване и с еврозоната. Имам предвид промените в застрахователния кодекс, които също остават неприети. И да, това, за което говорим за главния прокурор. Има такъв упрек към вас, че сте продали мача за еврозоната и ви питат вашите политически опоненти къде ви остана евроатлантизма. Така, темата за еврозоната ще разделя в две части. Първо, когато бяхме приети в Банковия съюз и в ERM2, известен като чакалнята, в този същия ден започна протестите срещу редовния кабинет. Не, че има нещо лошо да има протести, но всъщност това съвпадение е изключително тревожно. Една година по-късно, това е 21-а година, Европейската централна банка излезе с подозрението, че няма да сме готови заради неизпълнение на критериите за динамиката на цените или, иначе казано, за инфлацията. Това се потвърждава в момента от независимите рейтингови агенции, че имаме такъв проблем. Този проблем дали е национален, дали е привнесен, дали е комбинация от двете. За инфлацията можело да си затворят очите, другото било по-важно, казват. Сега аз бих бил много пестелив в приказките кой би си затворил очите, защото нас и наблюдават нашите партньори, в това число и от комисията. Затова тази риторика е доста... Господин Пеканов каза, понеже го слушах, че даже няма излишна, да имаме този транш от 748 милиона по плана за възстановяване. По изпълнението на изискванията за промените в нормативни актове, произнасянето на комисията ще се случи средата на годината. Тоест, ако ние имаме редовно правителство или работещ парламент, което със сигурност ще имаме април месец, тогава това нещо би могло да бъде реактивирано, защото в момента правителството не успя да убеди бранша в намеренията си и последиците от тях. Всъщност, поправка и че дори един от застрахователите... Тези твърдения срещат контратвърдения. Всъщност, тук големият проблем е, че всичко пак се случи в последния момент. Към октомври месец не бяха готови тези промени. Парламента не може сам да си приеме промените, ако те не са внесени от кабинет. Те бяха внесени късно, правителството не успя да убеди бранш. И всъщност имам противопоставяне на бранш и кабинет по отношение на промените и замеряне с такива твърдения. А вие защо сте против тези промени, защото очевидно е голям залог, между другото? Не сме против, аз лично и персонално не съм против тези проблеми, но не съм убеден, че последиците, които се твърдят, че могат да се получат, са безпочвени. По една проста причина. Когато проблемът е поставен, т.е. когато е правена пътната карта за необходимите нормативни промени, в това число, ако говорим за този кодекс, тогава задълженията, които България натрупала, са много по-големи, отколкото са в момента. Т.е. имаме променена среда. Ние всъщност, за да изпълним тези критерии, трябва да се върнем към предпоставките от преди близо 3 години. От преди 3 години всъщност имаме нови предпоставки. И тук се скъса нишката на разбирателството. Дано някой да е разбрал какъв е отговора за тези неприети текстове. Както се казва, важното е тези, които ще взимат решенията да разберат къде е дебата към средата на тази година. Всъщност, според вас, трябва ли да изберем парламент на 2 април от хора, които ще приемат механизма за контрол над главния прокурор, ще приемат текстовете, свързани с приема в еврозоната, вместо да имаме ситуация, в която всички твърдят, че искат, ама всъщност имат желание, ама нямат възможност. Трябва да изберем парламент, който да може да формира конституционно мнозинство по всички важни проблеми, в това число и проблеми, които са свързани с механизма за контрол на главния прокурор. Ще излъчите ли правителство, ще се опитате ли да съставите правителство с ДПС и с БСП, ако това е единственото възможно, според математиката и логиката на изборния резултат? Вашите опоненти? Всички ще се борят в момента. Аз слушах Калина Константинова. Всички ще се борят за първо място, не заради друго, заради първия мандат. Ще опитате ли вие с ДПС и с БСП, ако няма друг вариант? Ние ще се опитаме първо да постигнем конституционно мнозинство за важните въпроси, защото е крайно време
петата легислатура през последните две години да се умее да излъчи редовен кабинет. Ако няма такова, ще понесете ли щетите имиджови, за каквито всички ви предричат, че при коалиция с или управление с ДПС ще понесете, ще бъдете партийни егоисти и ще кажете, отиваме на избори пак? Ние няма да бъдем партийни егоисти. Проблема е, че Кирил Петков заяви, че те искат избори заедно с местните избори. Тоест, ние виждаме една от сега ясна позиция за това, че коалицията между Продължаваме промяната и Демократична България няма да иска да участват в управленска формула, защото ще се стремат да вземат по-голям пай от местната власт през предсрочни парламентарни избори. Ще търсим обаче подкрепа за наш кабинет. Ние не се отказваме от формулата за независим експертен кабинет, подкрепен от политическите формации. И ако вземем първия мандат, ще предложим същата формула, която предложихме. Ще търсим подкрепа от всяка партия, която може да се присъедини към конституционното мнозинство. Разбрахме ви и ви благодарим.